Здравейте! Денят е спокоен и малко по-топъл. Студените сутрини обаче ни напомнят и за това, че е време да сменим автомобилните гуми с такива подходящи за зимни условия. Около и след обяд времето ще е по-често слънчево. През деня ще духа слаб до умерен югозападен вятър, който ще повишава температурите. И така максималните ще достигат от 15 до цели 20 градуса. Обстановката в планините става все по-зимна, особено във високите части, където се натрупаха и няколко сантиметра сняг. Днес обаче ще духа топъл южен вятър, като в по-високите части неговата скорост ще надхвърля 30-40 км в час. Температурите ще се повишават. Дори по най-високите части очакваме плюс 3-4 градуса, а в зимните ни курорти на места ще надхвърлят 15 градуса. В сряда до обяд времето у нас ще е сравнително топло. След обедът обаче с усилване на северо-западен вятър и валежи ще премине студен атмосферен фронт. В четвъртък ще е слънчево, но все още доста студено. Утрото в петък ще е слънчево и отново студено. По-късно от запад бързо ще се заоблачи и до вечерта в Западна България ще завали дъжд. В събота ще е студено и доста ветровито. Очакват се в планините снеговалежи. Такова време ни очаква. Останете с нас, хубав ден на всички!